Здравейте! Какво ще стане, ако стане световен потоп, който е твърде вероятно да стане скоро? Какво ще стане след с България? Ето това е нормалното ниво на водите в момента. И водата почва да се покачва с 5 метра. С 5 метра почти нищо няма да засегне България. Качаме на 10 метра. Почти никакви промени в България. Румъния почва да засяга. Вече над 30 метра някои от нашите крайбрежни градове ще изчезнат. Може би Варна и Бургас. 50 метра, което е безумно много и което почти няма как да стане. Виждате, че България си е цяла. Само няколко градове липсват. Градовете около Дунав също ще пострадат малко. Общо взето, между 5 и 10% от България може да пострадат при най-тежкия сценарий. 50 метра е ужасно много повишаване на водите и като имате предвид, че трябва да се повиши на цялата земя. И това е страшно много вода, която трябва да се вземе от някъде. И следват невероятните сценарии от 50 до 100 метра. Ето това е 100 метра. Както виждате, България си е, макар че доста градове са заляти, България може би 75% си остава. Което е невероятен сценарий за такова повишение на водата. Следва съвсем невероятния сценарий от 150 метра. Пак голяма част от България остава над 50% и ще може да оцелеем при абсолютно всеки сценарий. Ето това, че е 200 метра, което няма как да стане, абсолютно безумно е, но пак ще има земя, на която да останем и да оцелеем. Дори да се случи невъзможното и да дойде вода от някъде, откъдето няма да дойде. И това вече е 1000 метра, където остават само най-високите върхове. Но пак може да се спасива, разбира се. При 2000 метра почти нищо не остава. При 3000 метра цяла Европа няма. Но да се върнем на това, което реално може да стане. Да речем 10 метра повишаване на водите. България си е цяла, няма никакви проблеми. Може да има някакви наводнения около Дунава в крайните части, но е само това. И максимално вероятният сценарий, където градовете около Черно море може да